Днес в темата на спорта ще ви разкажем за Симона. Освен, че играе професионален футбол, нежната блондинка борави впечатляващо с топката. Повече от Йоана Гочева и оператора Станислав Илиев. Това е Симона Петкова на 18 години от Габрово. Тя е полузащитник в един от водещите женски отбори у нас, този на Националната спортна академия. Отскоро впечатлява и с уменията си в турнири по фристайл. Фристайл е спорт, който не е много популярен в България, но е много атрактивен, свободен стил, който е с топката в крака и всеки самостоятелно решава какви трикове ще направи. Симона е само част от светкавично растящата популярност на фристайл футбола. Дисциплината е на повече от 1500 години и с разнообразен происход. Може да бъде разпозната в традиционното азиатско кемари, мянмарския чинлон, видяна по плажовете в Бразилия и почти на всяка детска площадка по света. В принцип точно тази топка е топка за фристайл, тя е размер 4,5, а футболната топка е 5 размер, а тая топка също е и по-лека, който до голяма степен определя сложността на номерата, които можеш да правиш. Защото колкото по-тежка е топката, толкова по-бързо кракът се уморява. Както версиите за произхода, така и първите фристайлери са неизвестни. Енрико Растели и Франсис Брун са легендарни жонглери от миналия век, а в наши дни талантливите изпълнители са много. Дан Магнес държи световния рекорд със своите 26 часа без топката да докосва земята. Един от най-известните майстори е Рикард Сьоландър по прякор пале. Популярен с това, че може три пъти да завърти крака си около топката в най-емблематичното фристайл движение, наречено около света. Жонглирането и футболът често се сливат в едно, още в легендарната загрявка на Марадона. Световно известни търговски марки дават едно рамо на фристайлерите, като най-популярна е кампанията «Жога Бонито» на португалски «Играй красиво». Нейни представители са Роналдиньо, Роналдо, Меси и всички други артисти с топка в краката. Трябва ли да си футболист, за да жонглираш? На футболния терен малко или много ми казва да не играя с топката във въздуха, защото фристайла пречи на футбол, като ме разсеява по този начин. Как се приема жена, която играе в футбол? По принцип. Няма какво да кажа. Има разлика между женския и мъжкия футбол, но лично моите приятели много се радват, че съм футболистка и общо взето, че се занимавам с някакъв спорт като цяло. Добре, за фристайла как трябва да изглежда прическа? Ами за фристайла, сега ще ви покажа едно упражнение, което опашката трябва да ме вързана по определен начин. Защото това играе голяма роля, като държиш топката на вратта си. За спортните новини на Нова, Йоана Гочева. Слънце и хубаво настроение през уикенда в прогнозата на Божана Филипова след малко. От нас приятна вечер с Нова телевизия.